Добре дошли отново в моя канал. Днес ще ви покажа една плодова салата, която е направо топ витаминозна бомба. Направете си я преди тренировка и ще видите какво става. Започваме с мандарини и боровинки. Преминаваме към няколко резанчета синя слива, грозде. Слагаме също банан, малини и ягодки. Ще използваме също и киви. Поръсваме с малко стафиди. Следващата важна съставка от нашата енергийна салата е мед, след което върху него поръсваме с пчелен прашец. Завършваме с няколко блокчета вкусен шоколад. Сами виждате колко лесно се прави тази енергийна бомба и може да си представите колко е вкусна всъщност. Надявам се, че ви е било интересно. Ако е така, дайте на лайк и се абонирайте за канала ми, за да не изпуснете следващите ми кулинарни рецепти. Бъдете здрави, ще се видим пак!